Синочета заведох на почивка, гледай какво хубаво местенци, па ти сега и на разходка ми искаш да те водя. Ама, убавай ще се видя. Па чакай, къде искаш? Разходка, навънка? Да. Давай. Па чакай, преди да тръгнем от идеи до туалетна, че се разумам, че ще се доходи. Ще ми се доходи? Да. По пътя? Ще ми се доходи? Да. Ба няма, въобще не ми се одима. Искам да излезем на разходка, те си прикани едно хубаво. Те няма смисъл, не ми се оди до туалетна. Сигурен си? Ми сигурен съм, бе, айде. Отиде на разходка, какво толкова ся? Идеята за разходка беше уба. Ама, Васке, ба дали някъде има туалета тук, че ми се доди? Ето видя ли? Аз сега не поне да тръгна да отидеш, а ти не ме послуша. Не те послушах, ама... Извиняй, другия път ще послушам. Някъде, много ми се, не мога издържа. Някъде има ли тук да отидем някъде? Иди там да я видиш. Сградата? Да. Добре, ще ида. Чешка. Заето. Офай, сега да я чакам, че заето пък. Извинете, ама много сте нахвалени, изчакайте малко. Как ще изчакам аз тебе? Влизам женската, аз не мога чакам. Женска, да, влизам тука. Ай, сега пъй тука жени. Не мога чакам количката. Влизам. Просто сте предлагани. Какво да става? Заето навсякъде не мога да свърша работа на спокойствие. Само заето, никъде не мога да намеря. Ще прикажа тука, рестораците малко насекоми има, ама имаме пази от тях. Знаеш как бахта? Оле. Паяци ме налазиха! Те пък налазиха паяците. Това обратно. Тук ще се свърши работата. Извинете, какво си мислиш, правите? Това е обществена трева. Обществена трева ли? И ти как ми се явяваш да ми кажеш каква трева е? Ако не се махнете, ще звънна на полиция. Ще звъннеш ти на... Вече си досаден. Правиш, бе? Пак ли ти, бе? Какво пак искаш? Не може да покажете тук, това е обществена трева. И на кой е? Мой. Ти тук ли спиш, бе? Ами да, що ти правя забележка? Бах ти бездомника! Айде, пътнейки ти, докато не съм те нашляпал. Ще насляпаш ти. Не може да пикаете тук. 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 Извинете, не може да пикаете тук. Извинете, не може да пикаете тук. Направо вече ми писна. Никъде не мога да туалетна заради това. Тук поне едно не се появи. Извинете, господине, не може да пикаете тук. Не мога да пикая тук ли? Да. Ма верно ли? Да. Сега ще видиш ти дали ги мога. Сега ще видиш. Какво се получи с фора, бе? Виж сега, всичко ще обясня. Появи един човек, защото ми дава никъде да отида до туалетна. И просто... ще говорим като се върна, че сега трябва да ме вкарат затвора, зато и че го прибих. Сега ще те убия! Какво ще го чакам този? Васке! Вкарах в затвора само заради това, че прибих някакъв... Те не ми даш никъде да отида да пикая. Това си проблем. Кой е проблем? И сега... Аз още не съм отишъл до туалета. Дайте си някъде друго място да ходим. Ай.
че мога да си свърша работата. Ще се свърша работата, бе. Приятели, благодарим, че гледахте този скетч. Не забравяйте да споделите с някой, да се абонирате за канала най-вече и задължително с камбанката. И другото, което е да оставите по един лайк, да пишете някое коментарче и дано ви е харесало. Очаквайте още. Може да не е всяка седмица, но винаги ще е в ден. Кой? Сряда. Точно те и другото го знаете. Пишете някое коментарче и те нататък. А за теб нещо? След този скетч май трябва да ми пиеш гащите. Няма аз да ги брат, ти се прави. Чакай, аз ти мога пира гащи. Май,